Здравейте, приятели! Днес ще правим въпроси и отговори втора част. Втора част. И първият въпрос е от Roald Coming BK. Това не е истинското име и е много тъпо. Какъв ти е телефонът? Телефонът ми е HTC 820. В момента снимам с него, защото камерата ми се счупи. Аз съм на 10 години. 10 години. Какво обичаш да правиш през свободното си време? Ами, аз през свободното си време... Тези въпроси се отмира, които ги чета в момента. Василев. Аз през свободното си време обичам да чета книги. Колко мюзикълта имаш? Ами аз имам 58 мюзикълта. Обичаш ли кола? Не. Носиш ли тиранчи? Не. Кой ти е любимият предмет в училище? Любимият ми предмет в училище е математика. Колко пъти в седмицата ходиш в библиотеката? Около 3 или 2. Четеш ли книги? Да. Какви видове клипове гледаш? Ами, различни. Как да се направи и така. Друго. Сега ще добавя някакви от мен. Това бяха въпросите. Написани много грозно. Не знам как се чета. Шет, колко е грозно в камерата. Да се е грозно. Напред съм написала, но го чета. И един добавен от мен. Мартинчиката набързо в четка ми. Ти трябва ли? Да. Не. И колко... един от мен. Няма от мен. Довиждане и може да се абонирате за мен. Чао!